Добро утро. За изминалото денонощие 39 са положителните проби. От изследване 1912. От тях са настанени в болница 15 заразени. Активните области са 9. Общо заразените граждани на България до сега са 2331. В момента, само едно уточнение искам да направя, другата седмица ще докладваме подробно. Преди една седмица съобщихме, че информационната система, която би трябвало да дава всеки ден и всъщност веднага, щом се констатира положителен да излиза, все още не е достатъчно добре синхронизирана. В момента много активно се работи. Напасват се данните, в смисъл напасват се, правят се справки, сверки с имената и другата седмица ще обявим какво сме установили. Всъщност процента е не повече от 2%, има разлика в плюс и в минус. Ние ще ви го дадем по дати, където са плюсовете и минусите, защото още в началото на нашата работа заявихме, че няма да има никакво манипулиране и никакво криене на данни. Установихме няколко лица, които не фигурират в момента. Те са още в април месец, има някои в началото на май, по време на карантината са развили заболявания и така. Увеличението е с 1,7%. Активните случаи са 1484. 14 са в София, Света Ана са 2, ИСУЛ 2, амбулаторните са 10. В Пазарджик 10 случая, той вече много известен. Стана там случая с един завод, Ямбол 5, Видин 3, Благоевград 2, Разград 2, Велико Търново, Кюстендил и Ловеч са по 1. Имаме 2 нови случая на заразени деца, които са в София 4 годишно и на 17 години в Разград, без изявена клинична картина и без хоспитализация. Медицински персонал, 2 нови случая, лекар и медицинска сестра в София. 248 са заразените случаи от медицински персонал, продължава тенденцията от 11%. Излекуваните са 43 за деня. 727, 31%. Както сте забелязали, трети ден вече имаме броя на излекуваните случаи са повече, отколкото установените заразени лица. Дай Боже, това да бъде трайна тенденция и за в бъдеще. Пак една отправка само да направя, че ние продължаваме да обявяваме за излекувани случаи, които са след отрицателен PCR. Може да си го позволи България заради малкия брой заразени и ние препоръчахме и на РЗИ-тата и на Министерство на здравеопазването да бъдем сигурни заради това, че този вирус все още остава неизвестен и все още не може да се твърди, че след определен период на време, дори и с откриване на РНК на вируса, нали, такава е и една от теориите, той не е заразен. Ние не го споделяме това нещо. Все още няма сигурни данни, които да показват, че това е така. Напротив, има описани данни за рехоспитализации, реразвитие на болестта и то в период повече от 20 дни след първоначалното заразяване. Опираме се на тези данни и сме препоръчали да се работи насигурно. Насигурно за всички останали граждани. Починалите са 4 човека за деня и 4-мата са мъже. 79 години в Благоевград, 75 години в Пазарджик, още един 75 годишен в Пазарджик и 45 годишен в Ямбол. Средната възраст на починалите са 67 години и 8. Общият брой на починалите е 120 човека, 5,1% от общия брой на заразените.
В болнични заведения са 287 случая, 31 са интензивни. Също една тенденция се наблюдава, под 300 случаи на хоспитализации от 3 дена, както и намаляване на броя на интензивните случаи, което е много положително и радостно в случая. Като обща рекапитулация, което също ще претърпи известен апдейт, пак искам да подчертая, това е за общия брой на тестовете в България. С тези, които са от вчерашния ден, са 70 755, т.е. 10 108 на 1 милион население. Но, дори благодарение и на интервюта на някои от лабораторните лекари, разбрахме, че се правят стотици тестове, които не са отчетени в системата. Но искам да кажа, че те съвсем добросъвестно от тези лаборатории са дали всички положителни тестове. Те са дали това. Няма никаква интрига в това нещо. Съвсем на време и добросъвестно всички положителни тестове. Но все пак за отчетността на броя на направените тестове трябва да имаме и сигурни данни колко са направени в действителност. Така, по отношение на международната ситуация, Съединените щати са отново на лидерска позиция, с нови случаи 21 000 и с починалите 1460 случая за денонощието. Иначе надхвърли 5 милиона в световен мащаб. 329 000 са общо починалите в света. В Русия вече са 308 000 заразените лица. Новите случаи са 8700. Забелязва се една тенденция в последната седмица от 11 000. Вече се отчита под 10 000 трайно в Русия. В Бразилия, само че не е съвсем така. В Бразилия нещата ескалират и то в доста така бързи темпове. 293 000 са вече заразените лица, 21 000 са за последното денонощие, починалите са 911. В Испания има трайна тенденция под 1000 да бъдат новите случаи. 721 са за последното денонощие и общия брой е 279 000. Великобритания не е направила своя 24-часов апдейт и затова не мога да бъда съвсем точен, но броя на заразените лица е 248 по последни данни, известни данни, и 35 000 са общо починалите, но там има една оговорка, че ще се прави апдейт на починалите, които са вкъщи в старческите домове. Има някои изследователи, които говорят, че може би са към 50 000, но това не е информация, която мога да потвърда. 227 000 са в Италия и въобще в европейските държави вече трайно е под 1000 новозаразени случаи. Така, на Балканския полуостров Турция също прави така добра тенденция се наблюдава, че под 1000 случая обявява, 972 случая. Иначе са 152 000 заразените. Румъния са 196 случая. Общия брой на заразените са 17 000. Сърбия са 100. За последното денонощие 10 800 са случаите. Гърция, Босна, Херцеговина, Хърватия, Северна Македония и Албания са под 20 случая. За Гърция 10, Босна, Херцеговина 17, Хърватия 2, Северна Македония 19, Албания са 15 нови случая. Така. Изследвайки, знаете, че една от основните ни функции е да следим информационните потоци в света,
Вчера излезе една много хубава графика на Института Робърт Кох за заболеваемостта според критериите на Германия, как се оценяват държавите в Европейския съюз. И за наше щастие, ние попадаме в светло-жълтата зона. Не знам дали ще се види, но вие може да направите справка, той е в сайта. България в светло-жълтата зона. Какво значи това? Това е на тяхния принцип, който те взеха, че ще изчисляват заболеваемостта си, евентуално промяната в мерките, на базата на седмична заболеваемост на 100 000 души население. Нула заболеваемост е бяла зона, а между 0 и 5 е светло-жълта зона. Ние, заедно с Словакия, Чехия, Австрия, Лихтенщайн, Швейцария, Хърватска, Гърция, Литва, Латвия, Естония, Норвегия, сме в светло-жълтата зона. В следващата зона, която е между 5 и 10 на седмична база на 100 000 население, се намират Румъния, Полша, Германия, Нидерландия, Люксембург, Франция, Испания, Финландия. В следващата зона, розова зона, която е между 10 и 25 случая, се намират Италия, Белгия, Португалия, Ирландия. В следващата зона, която е светло-червена, между 25 и 50 случая, всъщност не виждам тук поставена държава. Прескачайки тази зона, това е червената зона, над 50 случая на седмична база за 100 000 население, се намират Великобритания и Швеция. Така. Извън това нещо, обаче все пак искам да го кажа, в една наша пациентка, много ме впечатли и ме разчувства този случай от вчера, Елена Николова се казва, от град София, която има имен ден, честит имен ден на Елена, която е на месечна социална помощ, социално слава, 54 лева. Вчера дари на Военно-медицинска академия 25 лева за персонала. Изключителна благодарност. Тя е написала един текст пред лекарите, които са на първа линия. Благодарност към нейните лекуващи лекари. Тя е дългогодишен наш пациент. Мисля, че тези неща трябва да се казват. Благодаря ви. Слушане за въпроси. Добро утро, генерал Мутафчийски и на целия щаб. Въпросите са от ПИК. Добри показатели, повече излекувани, отколкото заболели. Но мислите ли, че ако мерките не бяха охлабвани, ситуацията щеше да бъде още по-добра? Как оценявате развитието на инфекцията? И втори въпрос, той вече, отпускайки спорта на закрито, а хората, които имат танцови клубове, обучават на танци, могат ли вече да работят, защото не им разрешават? Така. Знаете, че България е в световния сценарий на развитието на пандемията. Тук си позволявам да цитирам моя колега доктор Пенчев. Нищо по-особено не се случи в България, отколкото в целия свят. Само че, за разлика от някои държави, се случиха много по-рано нещата, много по-навременно, много по-достатъчно, не в толкова драстичен вариант, както в други държави, и слава Богу, то даде ефект. Фактите са факти. Който както и да чете цифрите, цифрите са си цифри. Така че за своя първи етап, острата фаза и започването на епидемията, мисля, че мерките изиграха своята роля. Разбира се, не трябва да се забравя,
да се благодари на осъзнаването от цялото българско население на опасността, какво трябва да се направи, как трябва да се отговори на това предизвикателство. И в тази си също функция бихме искали да поздравим и нашите колеги, които не се оплашиха, въпреки многото моменти споделяни преди това за неблагополучие в системата на здравеопазването. Въпреки това, нашите колеги не се оплашиха. Не се оплашиха и хората, които са отговорни за развитие на процесите в държавата. Те се мобилизираха и България е една от държавите в Европа, която намери собствени резерви, за да си произведе защитни облекла и какви ли не други неща, които да не бъде зависима от внос. На фона на един глобален дефицит, понеже вие живяхте заедно с нас през тези времена и със сигурност сте го изживяли и вие всичките наши притеснения и всичките наши ужаси, какво ни предстои и как да го посрещнем това нещо. С взаимна мобилизация, и тук пък е момента да поздравя и медиите, защото без вашето обективно отразяване на процесите и в България, и в света, това нямаше как да се случи. Така, по повод на спортовете на закрито. Може много примери да дадем, защо отпуснахте това, защо не отпуснете онова. Мисля, че този въпрос, начин на разсъждение в момента е непродуктивен. Защо? Защото се върви към масово освобождаване на мерки, разбира се, в един определен график и с внимание какъв е ефекта от охлабването на мерките. Защото ние оставаме с ясното съзнание, че този вирус е между нас. Това е още по-така утвърден факт за тези 39 човека, че този вирус е сред нас. Ние знаем вече как се разпространява този вирус, че разпространението от човек на човек. Знаем, че най-сигурният начин да се предпазим и тези мерки ще трябва да се спазват за дълго време, докато е сред нас. Това е физическото дистанциране, поддържането на лична хигиена, използването на дезинфектанти и дезинфекциране на помещенията и въобще редица условия, които няма как да се избяга от тях. Затова нека да не поставяме повече въпросите, да изчакаме как ще се случат. Те няма да се забавят. Виждате, че България, която е една от първите държави, въведе рестриктивни мерки, слава Богу, благодарение и на тези мерки, може би и за други фактори, е пощадена в много малки граници се случиха нещата, което е успех, което е радостно за всички. Но сега трябва да изчакаме и търпеливо да се случат и охлабването на мерките. Мисля, че много неща се вече охлабиха. Гергана Гайдарова, Дарик Радио. Използвам това, че вие казахте, че мерките се отхлабват по график. Дали ще стане ясен и на хората този график? Всъщност ясно разписано, има ли дати, срокове? Това не за първи път се задава този въпрос, но защото вие го казахте и аз за това взимам повод. Ние ще го разберем ли този график, за да се подготвят хората? Да, има. Това нещо се коментира още от началото на, в смисъл от средата на април месец. Как ще излизаме от тази ситуация? Защото то не може да се живее по този начин. Бяха съставени поне 5 графика до сега. Поне 5 графика. И накрая се реши, да, опираме се на един общ скелет и зависимост от промяната на епидемиологичната ситуация може да се променя. Некоректно е към хората да се дават надежди, а след това да се подменят тези надежди. Това е разбирането. Но вие знаете сега, за първи, например, какво ще се случи? 1 юни, нали знаете? На 15 юни какво ще се случи?
нали знаете кога ще се случат изпитите за зрелостниците, за седми клас. Всичко това са неща, които се случват. Знаете кога ще започне футболното първенство? Да. Само един доуточняващ въпрос. Казахте, знаете, че работите... кога се случи с ресторантите? Да, работи... Само, че ресторантите, ние запазваме известни резерви. Щаба става въпрос. Не ангажираме никого с това мнение. Но там все пак трябва да се отчитат ефекта и от заведенията и въобще. По-скоро е, мнението ще дойде от Агенцията за безопасност на храните и от РЗИ-тата, които имат за задача да проучат как заведенията спазват мерките, докато са само изнесени в външни пространства. Това е много важно, защото това ще даде един кост, дали може да се доверим, че ще се спазват мерките или не. Няма хаос в пускането на мерките. Само в никакъв случай. Да. И това, мисля, че вие... Не мисля, че има неудовлетворени страни и в този момент. Един уточняващ въпрос. Този скелет, последно, колеги, този скелет, по който работите, публикуван ли е някъде? Благодаря. Това не е публикуван. Ако беше публикуван, вие щяхте да го имате. Но много пъти сме говорили по този въпрос. Добро утро. И нашите изяви са публични. Това пък поне е публично. Добро утро. Златина Захирова от Дневник. Имам два въпроса. Знаете ли какъв процент от българите вече са се срещали с вируса? Имам предвид дали има промяна в пропорцията, че откриваме 2 от 6, мисля, че беше последно. И съответно, какви са очакванията ви за лятото? От една страна повишаването на температурите, от друга страна все пак туризма и влизането на хора, излизането от граници и може би някакъв друг фактор, който ако пропускам. И вторият ми въпрос също е в спортния дух. Бихте ли препоръчали ли каква е възможността да разрешите спортните състезания на открито? Въпросът е от организации на колоездачи и бегачи с аргумента, че те не се докосват помежду си и че все пак докосват само своите си спортни уреди и сравняват с фитнесите, които са на закрито, без се използват от повече хора дни и същи уреди. Може ли, извинете ме, може ли само да допълня към въпроса на колегата, към първия и въпрос, ако е правено и въобще се знае колко вече са се срещали с вируса, направено ли е изследване от какви щамове е той? Да, благодаря ви. Сега, първо по спортовете, за които споменавате с тези въпроси, пак ще се позова на предишния ми отговор. Нека да не бързаме. Тия неща ще се случат с всичките спортове. Да не забравяме все пак, че Олимпиадата е отменена за до година и никой не я е пуснал още тази година. Все пак светът е много внимателен. И продължава да бъде внимателен. И ние трябва да бъдем внимателни. Така. По отношение на процента на заразеност. Първите епидемиологични проучвания в България бяха направени за полицаи. Знаете, една извадка от 1000 души на първа линия, които дадоха изключително ниска процент на срещали се с вируса. Второто проучване беше в Банско, което дава 5,5% в Банско, след като Банско има множество случаи и в страната след това установени с коронавирус, свързани по един или друг начин с Банско. В момента в Пловдив се прави проучване, което е на съвсем друг принцип. Тук това бяха таргетни групи. Полицаите на първа линия и се очакваше много по-висок. Среща с вируса. След това Банско също много по-високо. Оказва се, че са 5,5. При медиците там нещата за военно-медицинска академия мога да ви кажа какъв е процента. Насрещали се с вируса. 0,5%.
0,5%. Но доцент Кунчев беше съвсем ясен, че първото изследване, което ще се направи по всички правила, това е в Пловдив и доколкото ми е известно, то е в ход. Когато станат резултатите, веднага ще бъдат докладвани. Генерал Димитрова, българска кандидатурата за прогнозата за лятото, ако обичате, беше също част. Прогнозата за лятото беше също част от въпроса. Прогнозите са много различни. И вие всички ги четете с интерес, както и ние ги четем с интерес. Генерал Мутафчийски, искам да попитам. За генетичните сега ще дам думата. Но да за прогнозите. Знаете, че мненията на специалистите са най-различни. Че няма да има, че ще изчезне епидемията сега. Че няма да се появи никога. Че епидемията ще протече последните сценарии. С още една вълна, която септември и от през зимните месеци. Че тя ще протече в различни пикове и спадове за в бъдеще. Това са все прогнози, които са най-различни. До сега нито една не може да бъде нито отхвърлена, нито потвърдена. Бъдещето ще покаже. Натрупването на знанията за вируса стават все по-големи, но пак искам да заявя, вируса крие повече неизвестни, отколкото известни. И със сигурност може да се каже, че ако се добие групов имунитет, а груповия имунитет се добива с вакцинация, т.е. ако имаме достатъчно сигурна, надеждна, безопасна вакцина, която да дава надежден и дълъг имунитет, може да се кажем, че сме спокойни дори и при наличието на вируса. В този ред на мисли, професор Мутафчийски, да разбирам ли, че не можете да бъдете категорични дали ще има втора вълна на коронавирус заразата, тъй като изхождам с въпроса си от Националния план за справяне при грипни пандемии, където ясно е разписано, че има такава втора вълна и тя е разписана в таблиците. И още един въпрос имам, ако позволите. Щаба ли препоръча на министър Ананиев принудителното лечение на хора над 60 годишна възраст? Това е много хубаво, че задавахте този въпрос. Прочетох я тази заповед на министър Ананиев и тя беше написана, заглавието беше такова. Отменят принудителното лечение на 60 годишни. Не, принудата беше за болниците. Схващате ли разликата? Принудата беше за болниците, защото това е рисков контингент. Това е контингента, който е най-застрашен от смърт. Съвсем различно е. Телеграфно, може да защитаваме овете. Освен това, това е част от въпроса на колегата. Абе, генетиката възрастни... интересува ли ви или не ви интересува? Толкова срядко говоря, ако искате, въобще няма да отговарям за генетиката. Слушайте, Телеграф медиа се интересува, много е така, интересно, че щама, който беше в Китай, вече е мутирал и е доста по-различен това, което се проявява в Европа. Трети генетичен модел е в Съединените американски щати. Това е много интересно, защото различното протичане на заболяването, различната възможност за заразяване е много важна и интересна и от това се правят изводи за мерките в рамките на държавата. Именно за това в рамките на програмата, която имаме от две години, Националния център за наука и образование за интелигентно развитие, предвиждаме секвенирането, целогеномното секвениране на РНК на 48 щама вирусни, които са заразили българските хора. Като обхванеме групите на първите, които внесоха инфекцията в нашата страна от курортите на Западна Европа и по този начин ще може да отговорим на няколко въпроса. Какъв генетичен тип е в нашата страна, колко от тях са и какви са различията при протичане на заболяването и изхода от заболяването в зависимост от щама. Защото трябва по някакъв начин да обясниме малкото заболели и малкото умрели в нашата страна.
Добро утро, Бегин. Само да довърша отговора си за вас, господин Нанев, никой не може да каже по какъв сценарий ще протече. По-скоро препоръките на авторитетните институции, ако трябва да цитирам, нали, Световната здравна организация, не е време да празнувате, а да се мобилизирате. Това е разумният подход. Въпросът за продължителното лечение на възрастните хора. Благодаря. Може ли, господин... Има ли основания? Генерал, да кажете... По един въпрос, нали, колежки? Може ли най-накрая, благодаря, може ли да обясните, три пъти се опитвам да взема думата, казахте, че имате резерви по отношение на отварянето на заведенията на закрито. На закрито, да. Имате ли резерви по отношение на отварянето на границите с някои от държавите? Примерно и днес казахте, че в Сърбия има 100 заразени, над близо 11 000 казахте, че са като цяло. Защо се отваря границата с Сърбия? Всъщност това е предстоящо събитие, което би трябвало да се проследи. Не става въпрос за някакво безпринципно отваряне на границите. Още повече, че Сърбия тук не е отразена в изследването на Робърт Кох. Само членки на Европейския съюз. Но това, че ние сме много по-добре от останалите държави, както виждате, ще се използва общо европейски подход. Тоест, сходност в епидемиологичната обстановка, но това са вече нива, които са на дипломатическо ниво и на политически решения и не зависят точно от мнението на щаба. Добро утро, като продължение на въпроса. Още един въпрос, той е към доктор Пенчев. Може ли, доктор Пенчев? Щяхте да проверявате конструкциите на въздухопроводите в моловете. Има ли нещо, което след проверките е установено, че създава опасност за въобще респираторната система на хората, въобще за заразяване, и ако има нещо, някъде дадени ли са предписания за промяна на конструкцията? Благодаря ви. И в момента върват проверки в моловете на територията на София град. Това, което на първо време констатирахме, е, че самите вентилационни системи са в изключително модерни, на много високо ниво, и към момента нямаме сериозни притеснения за това как те ще работят. Естествено, следиме много внимателно показателите на микроклимата във всички молове. За момента има само издадени предписания и протоколи, няма наказани обекти. Господин генерал, много издадени предписанията най-често. Трети въпрос вече. Господин генерал, много читатели на Марица са притеснени, че дезинфекциите се правят с син спирт, който знаем съдържа метанол, обработват се повърхностни, върху които се сервира храна. Сериозни ли и основателни ли са техните притеснения? Тъй като знаем метанола дори за чистачки е забранен вече. Денатуриран спирт. Син спирт за горене, класически. Денатурирания не се денатурира само с метанол. Значи, има ясни предписания с какви дезинфектанти да се работи. Никой не е предписвал син спирт. Като допълнение към въпросите за отваряне на границите, само секунда, моля ви, предвиждате ли през лятото да подсилите по някакъв начин с мерки болниците по Черноморието, тъй като ще се засили и потокът от туристи? И вторият ми въпрос е, забеляза се една тенденция, може би от към средата на април до преди около една седмица, от преобладаващо повече заразени мъже сред всички заразени, започнаха да боледуват повече жените. Паралелно с това се засили заболеваемостта и сред децата. Дали с по-голямото тестване може да се обясни това? Както и четвърти ден отбелязваме вече повече заразени, повече оздравели, отколкото заразени, но и за съжаление по 4 починали, което в България се оформи като рекорден за един ден брой случаи на починали. 24 часа са въпросите. Така.
повече жени, повече мъже. Тази статистика върви непрекъснато се мени, но тенденцията е наистина първоначално бяха повече мъже, след това се смениха към жени. Не мисля, че излизаме извън рамките на... В момента мъжете са 49%, жените са 51%. Мога да ви кажа точно от кога се измени това съотношение, от преди една седмица. Иначе непрекъснато вървеше в полза на мъже. Такава е световната тенденция. Все още няма обобщени данни дали това нещо се променя в Италия или в другите по-поразени страни. Така, по отношение на смъртността, тя не надвишава останалите страни. Не виждам нещо особено в това. Тя е съвсем ясна. По отношение на деца, не се наблюдава повишена заболеваемост при деца. Напротив, запазва се тенденцията за безсимптомни протичане на заболяването. Просто по едно и също време започна тази промяна и дали с повечето тестване може да се... Не, това с повечето тестване наистина е манипулативно. Прощавате един въпрос за детските градини, за болниците градини, само не отговорихте дали ще се подсилят мерките през лятото. Това е въпрос към Министерство на здравеопазването. Благодаря.